Един млад човек от героичното ямболско село Бояджик в продължение на 6 години с много хъс събира различни предмети, свързани с българския бит и поминък. Така попълва една уникална етнографска сбирка, която вече е атракция в Бояджик. Стефан Василев е и колекционер, и уредник на експозицията. Сбирката представлява от доста стари от бита неща, като диканя, купанки, вретина и доста старинни работи. С сбирката искам да покажа на доста млади хора и хора, които доста години са забравили старинните предмети, с които нашите деди и баби са работили, обядвали, участвали във войните с тях. Със сигурност на Стефан се налага да обяснява много за експонатите, особено на новите технологични поколения. Повечето млади хора не разпознават изобщо предметите, не знаят за какво са служили, за какво са се ползвали. Надявам се, когато видят какво съм събрал, да се научат малко повече за нашата история, с какво сме били добри. Ако минавате през Бояджик, непременно се отбийте на улица Търговска номер 7 и вижте уникалната сбирка.